Здравейте на всички тук в залата и тези, които ни гледат, ще ни гледате от екрана. Искрено сме вълнуваме, че сме точно тук с вас днес. Когато стартирахме срещите в страната, искахме да бъдат в места, които по-рядко се случват такива събития. И избрахме Враца, съобщавайки на много хора около нас, че сме избрали именно да дойдем тук. Всички ни казаха, сигурни ли сте, че искате да отидете там? Не искате ли някъде другаде, за да ви е по-лесно да съберете повече хора? Моите лектори бяха абсолютно категорични, че искат да дойдат тук, във Враца. И затова искам да ги попитам, защо решихте да сме тук. Те избраха локацията и така взаимно се спряхме именно на Враца. Здравейте всички. Честно казано, много откровенно се вълнувам да видя тази пълна зала. И повода да дойдем тук беше, че в Бургас и в Пловдив, където бяха предишните ни срещи, сме били много пъти. В този регион само два пъти във Видин, а и веднъж в Белоградчик, но доста накратко. И си казах, че този край заслужава да се срещнем с хората на живо. И не се колебах нито за секунда. Наистина ни казаха, че бе, къде сте тръгнали, какво ще правите там, идете в някой голям град, но ние настояхме да дойдем при вас. И сега, като виждам тази зала, се чувствам направо щастлив. Благодаря ви. В моето подсъзнание имаше и една втора задна мисъл. Това е, че моята баба по бащина линия е родом от Враца и имах тук роднини недоскоро, бяха лекари, напуснаха отдавна и има едно поне 30 години, в които въобще не съм идвал във Враца и сега с огромно удоволствие посетих вашия музей, който много ме впечатли и прекрасната ви главна улица. И с това ще завърша с отклоненията, за да пристъпим към основната тема. Здравейте от мен. Аз също съм много развълнувана. Извинявам се, ако ми личи толкова много. Наистина, градът е прекрасен. Моята мисъл, когато Таня ни покани да проведем това събитие относно Враца, е, че тук може би е сърцето на България. И аз го усещам, сякаш и сърце беше малко болно. Беше страдащо сърце. Може би дори разбито сърце. Но ако не излекуваме сърцето на България, не можем да излекуваме България. Така че за мен Враца е едно сърце, което заслужава цялата ни любов. Много ви благодаря, че сте тук. Айде, че отговори на въпроса, който щях да задам на двамата. Ако България е един организъм, всъщност Враца, какво е от него? Така че вече имаме отговор на този въпрос. Ами да го стоплим това сърце, ви предлагам. С огромно удоволствие. В началото на нашия разговор, така ще започна с една такава тема. От вчера се разпространява една новина, в която се цитира едно изследване, според което ние българите сме щели да изчезнем през 2126 година. И нека да започнем с това. Може ли българския народ и ген да изчезне? Или той е като феникса, който постоянно се възражда? Аз ли? Добре. Няма да изчезне. Няма да изчезне. Няма да изчезне, защото след като толкова хиляди години не е изчезнал, няма никакъв повод и причина да изчезне сега. Каквото и да ни приказват, каквото и да ни натискат от тук и от там, каквото и да ни говори пропагандната машина, че ние сме един застаряващ народ, че сме си изгонили най-добрата част от народа навънка, че хората вече тук са абсолютно обезверени. Смея да ви уверя, че от такива срещи, като тази, която провеждаме в момента, ме карат да бъда оптимист, че първо не сме остарели,
Второ, не сме залиняли. Трето, не сме си загубили чувство за хумор и усета за оцеляване, защото той ни е запазил през всички тия хиляди години. И както Таня спомена, като Феникса се възраждаме по най-невероятен начин, точно тогава, когато всички смятат, че е дошъл краят. Не е дошъл нашия край. На някой други може да е. Но нашият все още е доста далече. Тая 2126. Значи ни дават още 100 години. Еми няма да го бъде. Ще оцелеем. И по-нататък в разговор мисля, че ще стане ясно защо. Разбира се, че съм съгласна с Дамян, но искам да ви кажа две неща по този въпрос, който Таня задава. Първо, ако излезем с вас тук отпред, предпощачето на това прекрасно читалище, ще видите колко много деца има във Враца. Ако не сте забелязали до сега, излезте да видите колко са красиви и колко много са децата. Деца ще има и занапред, а бъдещето, много след 100 години от сега нататъка, е в тях. Няма да ги изгоним всичките, ще останат много от тях тук при нас, за да може да има България и много след 2126. Но нещо друго искам да споделя с вас. Българинът много пъти е бил по-близо до изключването си, до изчезването си, отколкото сега. Много пъти. Но не е изчезнал. България не е изчезнал, български народ не се е стопил до край. Били сме и по-малко, и по-страшно е било, и по-лошо е било, и сякаш наистина е щяло да свърши. Но не е свършило. Защото в нашият българският корен, в нашият ген български, има една много велика особеност, която от време на време ни кара да се чувстваме, сякаш сме различни от целия останал свят, сякаш сме нещо по-несъвършено. А това изобщо не е вярно. И това по-различно нещо в нашия ген, аз го наричам, ти ли ще ми кажеш? Ами, така си го казваме ние. Българинът не обича много-много да му казват какво и как ще прави. Той се съгласява, казва да, добре. Хубаво, говори си, не ми пречеш и си прави каквото си знае. Каквото му е на сърце, каквото му е на душа. Само ще ви припомня преди две години, как казаха, много е хубаво всички да направите адикво си. И ние си казахме, да, добре, ще направим. Айде, гледай си работата. И минахме през това. Доста по-добре, отколкото другите минават. Значи, тази наша нишка, това наше съзнание, аз си знам, защото съм свързан с рода си, с корена си, с земята си. Аз знам как да оцелея. Е това, което няма да ни погуби нито след 100, нито след 200, нито след много, много години. Разбира се, ние с вас няма как да видим 2126 година, но нашите внуци ще я видят. И наистина вярвам в това, че ще продължим да бъдем силен и мъдър народ, който ще казваме на повечето така съветници от изток и от запад и от север и от къде ли не, говори си, не ми пречиш. Аз ще си направя каквото си знам. Това ни е спасявало, според мен, много години. Разчитам на това. И да продължа в тая посока. Само си помислете, 400 години, айде 500 да ги кажем, не сме съществували на картата. Светът е забравил, че ние съществуваме. Но тук са се появили и специално във вашия град, Ботев и нататъка революционерите, които са припомнили на света, че един такъв народ го има. И то блестящо го има. Развили сме се, съхранили сме се. Само си помислете, колко империи си заминаха и отдавна бършат праха на историята. Като ги започнем, на които сме ние свидетели. Тук гръцки, римски, византийски, османски, британски, че и съветски. Ние сме тук и ние се наричаме българи и държавата ни е България от край време. Тя ги няма. Та ни правиха на картофено поле. Тук София щяло да бъде картофено поле, друга да не знам какво било. Ама картофените полета се преместиха доста на запад. Ние сме си тук. И ти ли ще ми кажеш, е формула за оцеляване, която обаче е резултат на натрупана мъдрост българска. Това не е просто ние сме някакви чепати хора. Ние сме си да носиме едно познание,
което е хилядолетно. И знаете ли защо? Защото мисията на нашия народ е такава. От край време ние сме тук местно население, тук имам предвид на Балканите. Разселили сме се къде ли не, върнали сме се обратно, за да донесеме и където сме ходили, сме носили познание. Навсякъде. Това е била нашата мисия. И тя продължава и днес. Хората казват, ама избягаха ни младите хора. Не са избягали, те са там, защото това им е работата. Да отидат да занесат малко духовно за фоня умрял духовно свят. Умрял е, повярвайте. 20 години живях в Америка и разбрах едно. Ние българите нито сме най-зависливите, нито сме най-лошите, нито сме най-загубените. Напротив. Завестта не сме измислили ние, корупцията не е наш продукт. Лошо се учим, но реално има по-добри от нас в тая посока. И онова обаче, което сме запазили, хората оттатъка го нямат. Душа. Ние имаме това, което носим като дух български, който ни съхранява, защото той е в основата на нашето оцеляване. Иначе няма друго обяснение. Българинът е оцелявал винаги в най-жестоките ситуации, тогава, когато се е обръщал към духовното. Един много по-прост пример ще ви дам и понеже съм говорил доста на тая тема, няма да се разпростирам в нея. Но какво е съхранило българина в турското робство? Онова, което ние днеска наричаме читалище. То е създадено без държава. Читалище се появяват, когато държава няма. Хората се събират от духовна потребност и правят нещо. Събират пари, вадят ги от джоба си и правят училище, правят театрален салон, правят читалище, ние се намираме в едно такова. И започват да развиват духовна дейност, която прераства в нещо друго. Този модел го няма в света. И точно за това читалището е в списъка на културното наследство на ЮНЕСКО. Като нещо уникално български модел. И понеже сме били по целия свят и понеже никога не сме били роби, в смисъл на ние да поробваме някого, а там където сме били, винаги сме били там някъде по, ако не на върха, в така горните слоеве и носим познание, което наистина е ценно. Затова, когато се събереме българи, като има двама българи, има пет варианта на решение на проблема. И затова има и той момент на ти ли ще ми кажеш. Защото всеки носи нещо, което някъде е получил като ценно познание и го носи в своята духовна памет. И ако ние българите послушаме Леля Ванга, която беше казала преди време, че ние сме толкова мъдър народ, че може да даваме акъл на целия свет. Тя така се изразяваше. Наистина можем да го дадем. Защото където сме били по света, сме събирали най-доброто. И сега сме пак разпръснати, не защото младите ни хора са неродолюбци, не защото те искат непременно да се махнат от тук, а защото имат мисия да занесат малко духовност там на уния хора, на които материалното пък още повече ги е натиснало, отколкото нас. Така че ще оцелеем. Само едно изречение да допълна. Абсолютно е така. Много често аз наричам тази мисия, за която Дамян така хубаво ви разказа, и защо нашите млади хора и българите изобщо са по света и че това не е страшно. Аз се наричам, че нашата мисия е да шладисаме. Това е турска дума, на български обогородяваме, да обогородим, но не в ония благороднически смисъл, дето се кичат с короните и скиптрите, нали, дето ги гледаме по телевизиите, а духовно да обогородим целия свят. Как ще ашладисаш другите, ако не дадеш от децата си нататъка? Така че мисията на българинът е точно тази обогородяване в духовния аспект или да ашладисаме народите по света. Малък народ, но с много велика мисия. Мисля, че знаете какво е това ашладисване, нали? Подобряване на сорта и да има богатство. Аз ви предлагам да пристъпим към темата,
която е днешната, вяра, род, семейство. Темата, между другото, се роди на предходна наша среща в Бургас, когато професор Дамян Поп Христов сподели, че днес като общество трябва да се опрем на тези три стълба – вяра, род, семейство. Тогава си казах, задължително тази тема трябва да я доразвием на следваща среща и веднага изникна в съзнанието ми Айда Марковска като събеседник втори в тази дискусия, защото кой по-добър може да говори за рода от нея. Така че въпросът ми е към Айда. Това ли са стълбовете вяра, род, семейство, на които следва да се опрем като общество днес и защо като ти като родов терапевт? Безспорно, безспорно това са стълбовете, но аз бих започнала, Таня, от семейство. Нека да ви кажа, скъпи приятели, аз наистина като родов терапевт разговарям всеки ден, абсолютно всеки работен ден с много хора, за семействата и родовете им. И наскоро, последните месеци, една жена в моя кабинет ми каза така: и да, аз съм семейство от един човек. Живея с майка си и съм семейство от един. А в първи момент аз, мислейки за нейния казус, не обърнах внимание на това изречение, но после много време мислих върху него. Има ли семейство от един? Що за чудо е това семейство от един човек? Работейки с семействата и с рода, за мен това е много странно. Вие мислите, че темата за половата идентичност сега е най-така фрапантно налаганата тема, но това е наистина най-избождащата очите, може би, тема. Но темата за това как да променим вярата, рода и семейството, така че да не върват нещата по правилния начин, се прокрадва през много малки такива идейки. Се подхвърлят в обществото и в хората. Полека-лека ни сваряват. Няма за българина семейство от един. Не съществува такова понятие. Който няма семейство, той е самотник, той е безродник, той не е семейство. Семейство трябва поне още един, минимум. А истинското семейство е от още хора. От родители, деца, по-възрастните родители. Семейството е когато сме повече хора. Семейство от един е новият вариант, в който ни казват всеки сам да си седи пред компютъра и да работи онлайн. Ние не трябва да се събирате, нито да си говорите, нито да общувате, нито да сте заедно. Знам, че това ще нарани много хора, които търсят някой, с който да се събрат, или пък не търсят, просто са сами. Но това е човек, който е самотен. И самотата е това, което ни подготвят в момента, за да ни изведат от това, което ни държи здраво като хора и като българи на тази земя. Моята баба, много пъти съм го казвала и на вас ще го кажа, ще използвам една дума, не знам дали ще цензурирате после, но казваше така, казвам го както баба ми го казваше: Айда, сам човек е само за клозета. Извинявайте за думата, но тя тази го употребяваше. Наистина, човек сам не става за каквато и да е смислена работа. Всеки трябва да има другар, било колега, било партньор в живота, както сега тази нова дума, партньор, другар. Така че започваме, когато говорим за семейството, оттам. Имаме ли си семейство? Кое е нашето семейство? Българският род има родителско семейство. Това са родителите и децата. И собствено семейство, това са нашите другари, нашите брачни партньори и нашите деца. Това са семействата ни. Когато семействата се сплотяват, когато са заедно, когато моето семейство говори с семейството на сестра ми, на брат ми, с братовчедите ми, когато се събираме заедно, ние ставаме род. Родът вече включва и паметта за предците ни, за това, което е било, и не само за баба и дядо, не само за прабаба и прадядо, а за предците още назад и още назад. И когато съберем род, здрави, силни родове, ставаме над род, т.е. народ. Няма кой да ни изтребе, няма кой да свърши с нас, когато сме народ, когато родовете ни са силни заедно. Това не е клан, това не е племе, това е много повече. Това е сила, която ние с вас познаваме и имаме. И тук трябва да внимаваме да не ни отродят, да не ни изведат от силата ни. Защото ние имаме и прекрасна земя, която е свързана с рода ни много. Земята за българина си влиза в неговия род, в неговото семейство. Първата стъпка, с която ни обезродиха, беше това, че ни обеземлиха.
Сега се опитваме да оправим тая работа не много успешно. И това е пътят, по който ние трябва да вървим, да създаваме здрави, хубави семейства от майка, татко, деца, внучета, правнучета. Да създаваме родовете си, да осъзнаваме величието на предишните си родове. Не мога аз във Враца да говоря за величието на родовете. Та вие знаете много повече от мен за величието на българския род. Вие сте в най-силния край, революционен, бунтарски род, памет за род има тук много силна. Ето за това сте сърцето на България. Защото родът е именно това. Силата да помниш своите корени и вярата, че ще предадеш всичкото това знание напред към своите потомци, ще вървиш напред с тях. Ако ние с вас не сме уверени, не сме силни в това, че деца ще има след нас, че ще дадем живот на внуци и правнуци, и те ще пазят земята, езика, паметта за нас и за нашите предци, то какъв е смисъл? В суе сме тук. Та така, когато ви сложат пред компютрите, ви кажат, ти си сам на себе си единствен, много неповторим и всичко можеш сам да правиш, поръчай си храна по интернет, извикай си песните по компютъра, пей да ти пеят или на телевизора, помислете си дали много финно не ни чувъркат, за да изкарат от нас паметта за това какво е семейство. Та от семейството тръгва всичко. После е рода и след това народа. А народът, за да го има, трябва да има и това, с което започва вярата. Вярата в истиното, в истинския смисъл, в истината на съществуването на народа, на рода и на семейството. Аз ще продължа темата, започвайки от другия и край. Какво е вярата? Някога хората, когато говорим за така началните времена, никога не са разделяли духовно от материално. Те са били наясно, че има един свят, който те не са го създали, някой друг го е създал и в него те не са случайни елементи, ами са част от него и са разбирали, че има едни сили, които са доста по-мощни от тях и които трябва да ги познават, за да могат да се съобразяват с тях. И ако попиташ един човек от това време какъв е смисъла на живота, той веднага ще отговори много простичко. Да се хармонизирам с този свят. Да бъда част от него, интегрална част. Не да го руша и не да го използвам материално, ами да мога да се влея в него и да съществувам като интегрална част от него. В този смисъл вярата е била в това, че този свят е разумен, този свят е създаден по начин, по който той функционира хармонично и смисълът на човешкия живот е да се влее в него. Така се появяват божества, така се появяват един куп неща, в които хората започват да вярват, но в смисъл на убеденост, в смисъл разумен, съществуващ, хармоничен свят, в който ние ставаме част. В днешно време ние сме друга категория. Всичко ние, това не е така, онова не е така, тук е казала науката, там казала науката, много и вярваме на тая наука, ама тая наука не може да ни обясни все още много неща. Най-простият пример. Съвсем скоро имаше това катастрофално земетресение в Турция. Ми като е толкова мощна науката, защо не ни предупреди? Защо не го предвиди? Защо не го изчисли? После е лесно да кажеш, беше еди кваси степен. Ама що не ми каза преди това, бе? Че да се скрия или да избягам? Не става. И така нататък. Има много други неща. Не говоря против науката. Говоря за това, че науката не може да изчерпи изцяло духовния потенциал на онова, от което ние хората имаме нужда. Затова в този смисъл вярата не е нещо, което трябва да го доказвам А плюс Б равно на С, а убеденост за това, че този свят функционира разумно. И още нещо много важно, за да премина към другите два елемента на темата. Този свят е създаден с любов. Не случайно, някога в Америка, докато преподавах, реших и да уча. И това, което учих, беше сравнително религиознание. Няма точно такава специалност у нас.
Но тогава разбрах една много проста, елементарна истина, която просто се чудих как до тогава не ми е минала през ум. Светът започва с преклонение пред богинята Майка. Майката, която създава, която ражда, която поражда, която отглежда, отхранва и дава нататък шанс за живот. И оттам нататък върви с това нещо идеята за любовта, че този свят е създаден с любов, този свят е създаден хармонично, за да радва, и майката като негов символ е символ и на любовта. И затова, когато говорим, че в днешно време започва или идва ерата на любовта, ние говорим за идването на женската енергия, за нейната първенствуваща роля, за това, че тя е тази, която хармонизира, привежда в някакъв порядък този свят, за да не бъде хаотичен и безобразен. И тогава вече, като отидеме към семейството, айде тук обясни, че са нужни поне двама души. Защо? Защото идеята е, че човешки живот нататъка се създава тогава, когато двама души се съберат от любов и създадат един друг или други с любов, и тези другите продължат по същия начин да създават с любов. Затова семейната единица е толкова силна, важна и основополагаща. Защото тя се базира на първия, изначалния, основополагащия принцип, по който този свят, не само нашия, целият космос е създаден. И тогава има една силна спойка, която ти дава основа. Сега, били се разпръснали семействата, сина на сам, дъщерята на там, да, така е. Но това не отменя и не унищожава идеята за духовната връзка и за любовта. Тя съществува. И тук, понеже правихме и много, и продължаваме, и ще продължаваме да правим срещи с българите по чужбина, винаги се сблъскваме с един проблем, как да оцелеят тия деца, българчета, в една чужда среда. За съжаление, преди една седмица се върнахме от Италия и там ни се оплакаха от българското училище, че само 10% от българите, които живеят там, си дават децата в българско училище. И с аргумента ми, за какво има сега този език, те живеят тук, за какво има да говорят и да пишат и да четат на български. И естествено, отговорът е, защото трябва да имат корен. Защото колкото и да се опитва едно дърво да расте нагоре и да има някаква огромна, мощна корона, красива и така нататък, ако няма корен, ще падне. Сигурно ви е ясно това, аз бучна истина, че колкото е голяма короната на дървото, също толкова е голяма и кореновата система. Тоест, ако нямаш корен, няма къде да растеш. Умираш. И Колюфичето беше казал, че дърво без корен плод не дава. На какво ще се базира този корен? На тази любов. Това е нещо, което държи семейната единица в духовен план единна, цялостна и я съхранява. И ако тази любов присъства и тази семейна единица е здрава, няма кой да я унищожи. Никакви 100 години. Не може. Защото в нея присъства основният съзидателен принцип на тая планета, на този свят. И любовта е крепителя. Оттам нататък вече семейството става род и Аида каза род по род равно на народ. И ако този народ живее с идеята, ние тук малко не спазваме този принцип на това да се обичаме като народ, като българи. Малко, специално в чужбина, малко се срамуват да кажат, че са българи. Като се срещнат българи, малко се разминават така на полуверев. Слава Богу, това се променя. Но идеята на това, че ние можем да дадем акъл на целия свет, идва от това, че тази памет, която ние носим, съчетана с любов и взаимното уважение, ще ни направят народа, който ще оцелее. За да имаме силата да го направим, трябва просто да се научим да се уважаваме малко повече
И тогава вече ще можем да постигнем целта. Това съм го казвал много пъти и сега просто се чувствам задължен да го кажа още веднъж. На една подобна среща един господин ми каза: абе, господин професор, какви ги приказвате? Няма такъв тъп народ, това беше думата, тъп народ, който да има такава поговорка като преклонена главица сабя не е сече. И тогава се ядосах и му казах: вижте какво, на времето учих бойни изкуства. И му казах: бойните изкуства, първото нещо, на което те учите, как да се пазиш. И като замахнат към тебе да се наведеш, да там меча или каквото е да мие над главата ти, и след това да използваш инерцията и енергията на този удар, за да се бориш противника. Това е азбучна истина. Така че казвам, преклонена главица сабя не е, че не е тъпа, ами е мъдра мисъл. Защото в крайна сметка оцеляването е и въпрос на това да знаеш кога да се наведеш и да знаеш кога да замахнеш. Знаем, че като армии, като така войни сме блестящи. Знаем, че нямаме загубени съществени битки, знаем, че няма пленени български знамена и така нататък, но знаем, че знаем и как да оцеляваме. И когато се научим да се уважаваме и да се вслушваме в това кой какво знае, защото ви казах, че сме били къде ли не по света, тогава ще можем да възродим онази любов, която ни е нужна. Защото сега, айде се обичаме, ами хубаво да е, ама как точно да стане? Не може сега изведнъж всички да се запрегръщаме и зацелуваме. Не е лошо, но няма да стане. Но ако започнем да се вслушваме и да се уважаваме, точно тази любов ще проникне. И тя ще започне от семейството. Тя ще се разпространи от рода, за да зарази народа или народа. Аида, професор Поп Христов засегна една много интересна тема. Преди, може би, седмица с нас се свърза точно една италианка, която сподели: помогнете ми, аз имам български корени, но това е крито от мен години наред. И аз разбирам това сега и осъзнавам, че това е, което ми е липсвало. Това е, което реално винаги съм търсила и не съм осъзнавала какво е то. Идвам в България, искам да дойда при вас, за да помогнете ми, за да намеря своите корени. И в тази връзка това абсолютно подкрепя думите на професор Поп Христов. Какво означава, да кажем, на всички тези хора, които ще ни гледат от чужбина и всички, които сме тук и в залата, които ще ни гледат след това от екрана? Защо е важно този корен? Ние да познаваме корените си и децата пък, които израстват в чужбина, но носят този корен в сърцето си, те да могат да го познаят и сами да направят избора дали да го следват. Наистина, как да засилим корена си, особено когато не сме в България. Езика и културата, това са нещата, на които трябва да се опрем. Нямаме земя, когато сме в чужбина, нещо, което да ни свърже, така да ни привърже като стихия, като сила. Отиваме в чужда земя, при чужд народ, нали така? Но това, което носим със себе си, което е оплетено в нашето ДНК, това е нашият език и нашата култура, нашите обреди, знанията, които имаме от предците си за това как да се справим с този свят. Това са най-обикновените ежедневни неща, които правим по наш си български начин, по специфичен начин. Аз винаги казвам на хората в чужбина, защото говоря с много хора, чието деца са там родени и не искат да говорят на български, защото по-лесно е. Детската градина, в училище се говори на тамошния език и наистина децата не усещат никаква нужда да говорят на български език. Аз казвам на родителите: не им се карайте, не ги укорявайте. Вие говорете помежду си на български. Пуснете българското радио,
някое българско радио с български песни, на български да се говори. Четете им на български приказки, разказвайте им български приказки, обяснявайте им българското слово, българските думи и разказвайте по различни поводи как се прави в България еди кое си, да. Не, примерно празнуваме Велик ден в Англия, в Германия, кажете им как в България се прави, как вашата баба е писала яйцата, как е правила козунака и тъй насетне. Разказвайте, паметта е разказ. Всяка велика вяра носи в себе си два вида разказ. Писмен и устен. Писменият е той, който може да бъде подпален, зачеркнат, подменен, разкостен, загробен, както искате, да унищожен. Устният обаче трудна работа. Затова устният разказ, който ние смятаме за по-несигурен, защото той може би не е точен, нали, аз разказвам на нея, тя на него и става малко различно след третото разказване, но не е така. Същината, вътре коренчето, което пази идеята, тя се предава устно хилядолетия. Хилядолетия. И след 1000-2000 години нашите пра-пра-пра-деца, правнуци, ще знаят неща, които ние сме предали устно към тях през приказки, песни и културни традиции. Неща, които наистина ние може би не можем да разберем до край, чисто ритуално защо се случват. Но това, което е коренчето вътре, то ще се запази. Така че казвам, говорете на децата си на български, ако щете, като се карате в семейство, нещо се разправяте, на български го правете. Децата запомнят тези емоционално силни моменти. Защо го знам това? Част от моето семейство не живее в България от много-много години. И моите роднини, които са се преселили в чужбина преди много години, когато им гостувам, те говорят на един много сладък български, който се говорил преди 70-80 години в България, с такива думи, които ние вече не употребяваме и съответно не знаят новите думи, по които ние с вас вече говорим в последно време. Но братовчедите ми, техните деца, знаят на български как да се скарат, знаят как да си поискат вода, храна и как да се посмеят. Знаят няколко весели истории на български. Защото това са силни емоционални моменти, които запечатват езика в паметта ни. Тези няколко думи ги държат българи. Ги държат като българи. Те разпознават такива думи, които са за тях смешни, звучат по смешен интересен начин, но са и много наши български. И така се разпознават в чужбина, когато си кажат тези думи. Така че държте езика и културната традиция живи. Това казвам на българите в чужбина и ако наистина ни гледат в чужбина, най-добре е точно това да се случва. Българските приказки и българските песни. Защото там е закодирано старото българско знание. Да, виждам, че искаш да кажеш нещо. Българският народ е специфичен и с нещо друго. Той се намира на една много интересна ивица географска, която ние наричаме Ориента. Не е само нашия народ тук, но ние сме от тези, които са тук, и която се характеризира с нещо много вълнуващо, с нещо много интересно. За да разберете това, ще си позволя само мъничко да ви разкажа по-назад. Два пътя има за предаване на старото знание в човечеството. Западният модел, този към който ние принадлежим, е кръвният път. Тоест от баща на син, от дядо на внук. Кръвното предаване на знанието. Кръвното предаване на истината. Тук в този западен свят е важно от коя фамилия си, от кое семейство си, кой е баща ти, кой е войчо ти, чичо ти. От какъв сой си. В източния свят, там далече, на изток, знанието се предава по духовен път. Там е важно кой е твоя гуру, кой е твоя сенсей. Там се отива в школата, където се учи духовното знание и знанието се предава по духовен път. Линията на предаване на старото знание е духовна. А ние сме тук на Ориента. Тоест, ние можем да предаваме знанието както по кръвен, така и по духовен път. Много малко са избраните народи, които могат да правят това. Представете ли си, всеки един от вас може да предаде старото знание и по двата начина, и то по така, че те взаимно да избуят в нещо по-велико, в нещо по-голямо. Така че и това е нашата стойност. Не искам да партиотарствам излишно, нали, да се правим много велики, но е факт, че ние тук го умеем това нещо. И че освен въпроса чий си, от кой сой си, кой баща ти и войчо ти, което за нас е много важно, ние също така строим читалищата, училищата и питаме кой е даскала на това село. Виждате ли как се съчетават прекрасно при нас двата пътя на предаване на знанието, на старото човешко знание. А това старо човешко знание трябва да се предава винаги.
до края на света, до края на човечеството. В тази връзка да допълня нещо друго интересно. Ние, българите тук, на Балканите, се намираме в равновесната точка на махалото. Махалото, говоря за цивилизационното махало. То се движи от изток на запад, от запад на изток. От изток носи идеи, материализира ги на запад, връща ги обратно за нови идеи. Обаче, винаги има една равновесна точка, в която за малко се спира. И тая равновесна точка е тук. Затова при нас има тази, това за което говореше Аида, тази уникална смесица на западния и на ориенталския източния модел. Ние знаем и двете. И при нас се спира, за да получи новия импулс, да го подритнем, да го побутнем, да отиде пак на изток и след това да го отиде и на запад. И затова нещото, към което винаги апелирам, е това да имаме самочувствието на хора, които знаят и едната страна, знаят и другата страна. И да не се подвеждаме по... Айде сега, понеже стана дума за традиции, за ритуали и така нататък. Що за празник е той Свети Валентин? Кой е той Свети Валентин? Знаете ли Свети Валентин, този празник на Запад, защо е измислен? За да има възможност да се продава. И всеки месец има по някакъв такъв празник и в този месец нямало нищо. И сега, какво да правиме? Трябва да си продаваме стоката, трябва да обявяваме намаления, които са фалшиви, но трябва да вкараме хората в магазините. Айде да измислиме един празник Свети Валентин и да им продаваме бомбончета, шоколадчета, разни какви ли не други истории. И Свети Валентин. Ми ние пък тук си имаме Трифон за Рязан. Не е ли по-интересен? Не е ли по-вълнуващ и по-смислен? Защото се свързваме с природата, свързваме с това, което е цикъл. Ами Хелоуина. Какъв този празник Хелоуин? Някакви тикви там подпалват ги, слагат им фенерчета вътре и се маскират на какво? На чудовища, на вещици, на злодеи, на такива работи. Ми ние пък си имаме празник на Всички светии. Колко е по-интересно, духовно, богато и смислено да се свързваш с духовните си предци, отколкото да се правиш на вещица. И защо да го правиш? Пак по същите причини. Ако ние българите усетим и разберем какво невероятно богатство имаме в фолклор, в песни, в предания, в обичаи, можем да стреснем света и трябва да ги пазим и трябва да ги разказваме и трябва на всяка цена да ги предадем по-нататък. Защото това е нещото ценното, което остава, което ни съхранява. Другото минава, заминава. И в тая връзка никога, никога, никога не е излишно да си спомняме, да се връщаме назад и да си спомним какво е било, как е било, защо е било, за да няма синдрома на забравата. Синдрома на това, за което Вазов беше написал епопея на забравените. Не може да има забрава. Докато едно нещо е живо в паметта ти, в словата ти, в писанията ни, то съществува. И то има битие, има духовно битие. И то е ценното, защото другото се разпродава, минава, заминава и материалното умира, а духовното остава. Забравата е болест. Специално в рода забравата е страдание и болест. Защото родът никога не забравя реално. Никога. И когато нещо бъде забравено да се разкаже, да се припомня, осъзнато да се разказва и припомня, родът започва да го извежда на повърхността чрез различни премеждия. За да може да припомни какво се е случило, да не се забрави това, което е минало през рода, урокът да остане. И ние повтаряме това, което предците ни са преживявали, и в позитивен, и в негативен план, и в двете посоки го правим, защото наистина родът не забравя. Забравяме само ние хората.
Но хубаво е, че човек така като попремине една средна възраст, така навлезе във втората половина на живота си, започва да разбира, че трябва да разказва. И започва да си припомня разказите, които пък е слушал като млад. Не упреквайте младите хора в никакъв случай, че не ви слушат. Те слушат, просто не повтарят чутото. Но ще започнат да го повтарят, когато наистина малко по-големи станат, малко така по-зрели хора стигнат и когато техните деца започнат да подрастват. Инстинктивно е в човека да започне да разказва и да припомня за баба, за дядо, за рода, как е било. И ако там няма спомен, това значи, че има рана, има болка, има някакво страдание. Още по-належащо е да се изведе и да се разкаже. Така че не се заблуждавайте, че това да не говорите за нещо, да не го казвате, означава, че то вече няма да се повтаря, то никога повече няма да се случи. Точно обратното. Децата били възпитавани основно до 7 години. После идвала една възраст, пубертета, където имало аз съм всичко, кой стиве за родителите. После идва една възраст между 20 и 30 години, когато аз знам всичко, вие мълчете, на мен ли ще го обяснявате. Обаче идва една възраст, за която стана дума тук, след 40, когато човек си казва, абе къде са майка ми и баща ми да ги попитам? И когато дойде този момент да ги попитам, майката и бащата трябва да имат отговор. Този отговор е опита, този отговор е познанието родово и така нататък, което трябва да продължи. Този момент винаги настъпва. Пък идва един момент, когато си казваш, ма защо ги няма майка ми и баща ми да ги попитам? Тогава единственото, което можеш да направиш, е да навлезеш в собствената си памет, подсъзнание и да реагираш на това, което е със собствения си опит. И това също е много ценно. Но то се отглежда. То е нещо, което трябва да го съхраниш, за да ти послужи тогава, когато имаш нужда от него. Като, как да го кажа, като едно чекмедже, което да отвориш и да извадиш точно това, което ти е необходимо. Защото винаги идва такъв момент. Защото нашия живот е един непрекъснат цикъл. И ние само си мислим, че сме голямата работа, ама не сме. Ако не сме се синхронизирали с този свят по начин, по който да съществуваме в него на духовно ниво. Защото материалното така ни е утрепало, че просто не знам какво трябва да се случи, за да го разритаме и отново да дадем шанс на духа да управлява този свят и този живот наш. Професор Дамян Поп Христов по-рано в разговора спомена за богинята майка като хармонизатор и връзката на това, което горе, това и долу. Тоест, тя е този проводник. Ти пък споделяш, че жената е призвана да пази живота и пази кодовете на живота. А тук говорим и за тази нужда, която имаме да се пази това познание и то да се предава било устно, било писменно. Точно така е. Всъщност, Дамян разказа преди малко, че вчерашният следобед ние посветихме на вашия музей. Хора, ако не сте влезли в музея, непременно го направете. И там много от фигурите, които ще видите, всъщност са на богинята майка. На богинята майка хубаво оформена с голям ханш, както се полага на всяка богиня. Така че идеята за това, че жената пази кодовете, е точно там във вашия музей. То даже е нарисувано по самите фигурки. Трябва просто да го видите, за да разберете, че това е старо знание, хилядолетно знание. Това не е, сега, ние сме си го измислили. А да, Таня, жената пази кодовете, защото жената е физиологично така устроена, енергийно така устроена, че има в себе си своеобразен контейнер, който пази енергийната памет. И там мъжът е пък призван да полага тази памет в жената, да я носи до нея и да я полага в нея. Едно момиченце, когато се роди, то пази кодовете на своя род. Обаче това момиче, пораствайки, ставайки невеста, то ще ражда децата на мъжовия род. Ще се съчетае с мъжовия род. Мъжът е този, който полага информационно данните в нея. Расте детенцето в невестата, в жената
и поема кодовете от двата рода, за да се роди съзнанието и за единия, и за другия. Жената е този контейнер. Ние пазиме жените тези знания. И сега почва да ги изчоплят от нас болезнено вече, грозно. То винаги там, където искаш да унищожиш някой народ, първо унищожаваш енергийната му памет, жените. Искам да ви напомня нещо, което всички знаете. При войни от древността до днес и до сега, от както аз знам история човешка, там се учи, когато войните победят, едните победят другите на бойното поле, минават и през селата и селищата на победените, за да минат и през жените. Едно ги разграбват селищата, нали, взимат каквото могат, но и задължително се минава да поругаят жените. Питала съм се, защо бе, ти си го убил, взел си го в плен, унищожил си му къщата, защо задължително трябва и тая работа да се свърши от победителя, воин? Ами за да замърси, да кажем, айде тази дума, или да постави своята си енергийна памет в жените на своя противник, на победения. И затова жената е призвана от преди да се роди още, от както се пръкне момиченце, да пази чистотата на девойката, на жената, за да може да запази чисти тези кодове. И цялата ни култура, цялото ни българско знание е съсредоточено в това. Жената в българският род пази честта и достоинството на бащиния си род. Тези, които я пазят, са братята и баща й. Когато се омъжи, тя започва да пази честта и достоинството на мъжовия си род. И тези, които пазят тази чест, са мъжа й, неговите братя и свекъри. И жената е тази, която наистина трябва да бъде опазена като чест и достоинство в семейството и в рода. Това е велико призвание. Затова мъжете стават войни, за да опазят честта и достоинството чрез жените. Чрез жените. Забележете колко красиво и интересно. Направете си труда, отгърнете си в телефоните след тази среща и напишете невестинска примяна, да ви се покажат 5-6-10 снимки, от който край на България искате, или рисунки, и след това пишете съвременна булка, съвременна невеста. И вижте разликите в това как народът ни е предпазвал своите невести от всякакви енергийни поругавания, въздействия, с идеята, че жената трябва да остане чиста, за да може да предаде тази енергийна стойност изцяло, както трябва, чисто. И какво представлява днескашната булка? Даже наскоро гледах една нагоре гола, напълно надолу, само с една дълга фустанела се снимали. Това е абсолютно противоречие на цялата идея за чистотата на жената. Не защото нашите прабаби и предци не са искали жената да има своя секстапил, а точно заради обратното. Защото са знаели, че красотата на жената се намира в нейната чест и достоинство. И това е било най-силната женствена част. Така че опазването на тези кодови досега е наша задача. Далеч съм от мисълта да се забулиме, да се забрадиме и да сложиме престилки, пафти, макар че е хубаво от време на време. Гледам все повече млади хора по различни фестивали, фолклорни участия го правят с много голяма радост. Но нека да мислим за истинската си енергийна чистота ние като жени. Защото е важно да запазим силата на своя род и по този начин. Това е много... Как може това да го постигаме днес? Практически. Като разказваме за това, като даваме смисъл на това, какво означава да бъдеш чист, да бъдеш цялостен на децата си, както на дъщерите, така и на синовете. Ние трябва да можем да обясним на децата си колко е важно достоинството и честта да бъдат запазени, защото това пази семейството, това пази рода, това пази и народа. А когато искаш да поругаеш врага си, ти всъщност поругаваш неговата чест и достоинство. И че всичките наши дечица, и юношите, по-големите, и младите хора, и всички ние сме призвани именно към това, да останем с дигнато лице, с дигната глава пред целия свят. Сега нашите ценности стигнаха до там, че по-стойностно е всъщност колко много партньори си имал, колко много връзки си преживял. Даже наскоро чух, ще го интерпретираме по друг начин, не се притеснявайте, не става въпрос само за сексуалните отношения.
Наскоро говорих с мои познати, че получават тъй наречените CV-та, автобиографии на млади хора, които кандидатстват за работа, в които има и изброени 10-15 сменени длъжности и работи за някакъв период от 4-5 години трудов стаж. Престижно било да пишеш колко много работи си сменил за 4-5 години. Вижте каква подмяна е това. Едно време беше престижно да кажеш, че не са те изгонили от работа поне 10-15 години, нали? Останал си, разбрал си нещо, станал си специалист. А сега е престижно да сменяш, да подменяш. Следващо. Това е пак във връзка с консуматорството, за което говори Дамян. Да, просто е едно и също. Консумираме непрекъснато, нямаме насита на всякакви шарени и на всякакви неща, които ни енергийно изпразват, енергийно ни опустошават, не просто изпразват. Затова да учим децата на постоянство. Не искам днеска едно, не искам второ, няма да ям това, няма да ходя там, няма да правя това. Непостоянни са децата, ние угаждаме, вървим по тях, стараем се да им помогнем. А всъщност търпението, постоянството, да останеш в една идея, да я проучиш изцяло, да бъдеш отдаден на нея, това сякаш вече изобщо не е ценност. Това също е енергийно замърсяване. Така че с вас имаме много задачи, нито една не е лесна. Но пък след като осъзнаваме какви са тези задачи, след като можем да си ги кажем, можем дори да сме несъгласни, дори така антагонистично да подходим към тях, можем пък поне да помислим защо и как това е така или не е така и дали не е време постоянството отново да се върне, верността да се върне на преден план, да бъдеш верен на всичко, което си дал дума, на което си обещал. И понеже ние все още го осъзнаваме, не даваме дума, ама за това ще ви кажа след малко. По повод верността, сега аз не бих могъл да се изкажа за жената по-добре от една жена родов терапевт, който се вре в този проблем по начин, по който малко хора го правят. Затова това, което казва Ида, е ценно, защото то е резултат на някакъв почерпен, не просто личен, но и опит в контакта с хората. Но аз се замислих, докато тя говореше за следното нещо. Какво може да направим ние днес? Как да се измъкнем от тази ситуация, в която сме престанали да мислим за себе си като за духовни същества. А сме наврени, силово, масирано, целенасочено и много безжалостно в това да бъдем консуматори. На нас непрекъснато ни се предлага и ни навират в нещо, което трябва да консумираме. Било стоки, било услуги, било идеологии, било джендър идеологии. И ние непрекъснато се лашкаме. Айде тук. И никой не натиска спирачката, за да каже, чакай малко. Това наистина ли е необходимо? Ние наистина ли искаме точно това? И тук първият момент, който така ми идва в съзнанието, е създаде въпроса. Всеки да си зададе въпроса, какъв е смисъла на моя живот? Казах ви, че някога хората си отговаряли веднага и много простичко. Техният отговор е бил, аз трябва да се хармонизирам с съзиданието. Колко хора днеска се замислят за това? И въобще, кой въобще се замисля за това, че този свят е хармоничен? И той не е случайен. И че ние всъщност вървиме срещу законите му с този наш безконтролен хедонизъм на още. Е добре, до кога? И колко хора се замислят, добре, искам, а ти какво даваш обратно? Стара е истината, че дай, пък после искай да получиш. Някога, сега се връщам към любимата ми тема за богомилите, но богомилите са казвали, че единственият начин, по който човек може да преодолее егоизма си, е когато осъзнае собствените си способности и качества и ги предложи безвъзмездно на останалите. Безвъзмездно. И ако всеки го прави по този начин, има едно общество, в което няма да има насилие. Какво
Какво може да се извлече като така поука някаква от този факт? Ами това, че първото нещо, което трябва да си зададем всеки един от нас е: добре, аз какво ще дам на другите хора? Преди да си задам въпроса какво искам, какво да взема, какво от това, което ни засипва цялата тая информационна мрежа с продукция, продукти и така нататък, аз искам да получа, а да си задам въпроса първо какво да дам и в какво точно е моят смисъл на живота, аз защо съм тук? Защото няма случайно породени хора, няма свободни атоми, няма пръкнал се някой някак си някъде, неизвестно защо и как. Няма такива случаи. Щом си тук, щом си сега тук, щом си с тези хора, ти си свързан, ти имаш взаимоотношения с тях и тези взаимоотношения означават и някакво задължение. В това общуване даването е по-важно от вземането. И ако се замислим в тая посока, ще започнем да изчистваме един куп от тая ненужна хедонистична шлака, в която сме наврени и бълбукаме вътре. Бълбукаме, толкова много, че даже сме достигнали до момента да не се усещаме в какъв свят живеем. Свят на безконтролно лицемерие. И начина да подходим към това нещо градивно и да се измъкнем от него, е първо да се замислим за себе си. Кои сме, защо сме, какво искаме, кои са тези около нас и да потърсиме онези контакти, които се базират на любов, на взаимопомощ, на милосърдие, на истина, защото истината е елемент от любовта. Без истина любов няма. И тогава, когато човек потърси това в себе си, може би ще го открие и в останалите. Не, може би, ми сигурно ще го открие. И когато тези контакти започнат да набират сили, ще се измъкнем от батака. И това е нашия начин. И това реално е българския модел. Просто, защото сме го правили многократно. Няма случайни хора, каза Дамян, които да се появяват тук. Има ли случайни хора в рода, които са, или всеки се появява точно на точното си място? Много хубав въпрос е това, защото много често в разговорите за рода хората ми казват: аз не знам нищо за моя род, не познавам тези роднини, не съм ги чувал. А когато сглобим цялата картинка на рода, защото в родовата работа това правим, поставяме всеки един от рода на неговото място и виждаме как той разказва родова история. Всеки един е с точното си предназначение в рода. Абсолютно точно се ражда с задача, която го свързва с неговия род. Не само, не ме разбирайте погрешно, ние имаме и лични задачи в нашия живот и трябва и тях да свършим непременно. Но по отношение на рода и по отношение на семейството всеки има своя много точна функция, свързваща го със всеки един по специфичен начин. Именно тази мрежа, тази връзка между нас създава родовото поле. Създава това енергийно информационно поле, което съдържаме. Ние всички се съдържаме в него и той в нас, и ние в него. И по този начин предаваме цялата информация. Много пъти хората ми казват: аз не говоря с децата си за еди кое си или за еди кой си, защото не го харесвам или защото не го познавам. И аз казвам: мислиш ли, че детето ти не знае за този човек? Няма откъде я казва да знае. Айде, казвам, разкажи му една приказка, в която има фигура като този човек, да видиш как ще разпознае точно. Ние всички, не само децата, ние сме свързани в родовото поле чрез информацията в него. И затова функцията на всеки един е строго, точно определена. Искаме, не искаме, ние си изпълняваме нашите задачи в рода. Дори да сме сърдите на целия род, това пък най-много обичам. Като дойдат и кажат: аз никой не говоря, не ги искам, не ги харесвам, отродил съм се, няма да съм с тях. Казвам: ти пък изпълняваш най-точната функция на черната овца в този род. Тя е много важна, тая функция. Ами да, тя е много конкретна, трябва много така значими уроци да се научат и от двете страни, и от рода, и от тебе. Защото когато някой се изключи от родовата система, па макар и за малко, рода веднага почва да усеща липсата, започва да търси вариант да попълни нещата.
Тоест има такива възможности да го направи и да си го привика човека обратно, да си го включи отново. И казвам, да, ето, ти си се отродил от твоя род, но точно заради това пък си много важен за целия род, защото им дава специфично знание, което те трябва да научат по определен начин. Така че всеки има своята много важна функция. И в семейството, и в рода. Предлагам ви да ви задам още един въпрос и да вървим към това да включим нашата аудитория с въпроси към съответно в темата. Ако търсим символ на този триумвират, вяра, род, семейство, според вас кой е той? Аз бих казала три неща. Българинът е свързан много с три неща. Като кажеш българин, тези трите изникват веднага. Не са само те, те са повече. Може да ги докараме и до пет, наистина. Но дом, деца, хляб, земя и вяра. Това са 3+2, 5 елемента, без които българинът не може да бъде характеризиран. Когато сме българи, ние трябва да имаме своя дом. Не просто своя дом. Своето място, където ние наричаме дом, с дворчето му, с принадлежащите му територии. Много е сладко, като видите в тези комплекси, където са блоковете многоетажните, как отпред всеки вход си заградил едно местенце, съдът си там, разни неща, гледат си цветенца, оградили, направили оградки, беседки хората, защото българин има нужда от едно парче земя. Просто има нужда, нищо, че е на седмия етаж. Той трябва да има там две латинки, един здравец забучени в земята, просто да знае, че това е неговата земя и той там си ги е сложил тези неща. Толкова е силна тази връзка. Другата е с децата ни. Всяко българско семейство има една единствена задача да си отчува децата, да си ги отгледа, да си ги създаде, да си ги направи хора, да има деца. И разбира се, да предаде знанието към децата. Сега, българина владее стихиите. Хляба е символа на земята, символа на бъдещето, на прехраната, на здравето и на Бога. Няма по-значим образ от хляба за българина. Ние наистина успяваме в хляба да сложим цялото си предназначение като българи. Изобщо да го въплатим вътре в хляба. И същото и с децата, и дома, и земята ни. И нашата българска вяра в силата. Споменах, че бяхме в Италия миналата седмица и влизаме в един музей. И гледаме там какви ли не работи и на едно място една витринка, в която има печати за хляб. Моля? Просвори. И гледаме ги и изведнъж осъзнаваме, че тези фигурки, които там са показани, са толкова елементарни, че богатството на нашите просвори, просто те не могат и да го сънуват. И веднага тръгна тази асоциация. Защо за българина хляба е нещо толкова свещено и ценно? И това ме връща към една история. Бяхме в Южна Франция. И нашите приятели там ни водят в пещерата на катарите, която се казва пещерата на разчупването на хляба. Влизаме вътре, една тъмница абсолютна, нищо няма. Тръгнахме в един коридор, пуснахме нещо, който има челници, други с фенерчета, някои имаха свещи. И стигаме на едно равно място и една плоча, точно като в нашите тракийските светилища. И нашия домакин каза, сега всички загасвате осветлението. Кой каквото имаше запалено, гасим. Пълна тъмница. И каза, знаете ли, каза сега, защо това е най-свещеното място? Защото тук се разчупва хляба тогава, когато се появи светлината. Ама светлината не е изкуствената, която ние да правим. И ние викаме, ай, сега, каква светлина ще се появи тук? И каза, айде да кажем Отче наш. Почваме да казваме Отче наш. Вярвате, не вярвате, ако искате ми повярвайте. Светлина се появи в дъното на пещерата. И тогава той каза, извадете хляба, носихме хляб, слагаме го на масата и започваме да го разчупваме по богомилски. Знаете ли как? С ножа срещу теб. Взимаш хляба и с ножа режеш срещу себе си.
Моля? Не ви разбрах. Но този сакрален акт, в който нещо ще се разкъса, за да се раздаде тогава, когато се е появила светлината, има изключително дълбок символ. Вярвам, го разбирате, няма що да ви го обяснявам. Това в нашата българската традиция е свещено запазено. И за това, не знам доколко сте обърнали внимание, но ние се замислихме по повод този музей, за който ви казах. Нашите просфори за нашите ритуални хлябове са толкова богати и разнообразни, всичките от тях носи едно космическо познание. Това, което българина притежава, съхранено, слава Богу, до ден днешен, това е съзнанието, че някак си сме свързани с този космос и трябва нещо да правим непрекъснато, за да поддържаме тази сакрална връзка жива и да не изгубваме. И ако ние продължим да го правим, няма начин да не оцелеем. Връщам се към това, с което започнахме. Щели сме да изчезнем. Айде бе. Сетих се просто. Много ти благодаря за това. Аз не знаех, че това е богомилския начин да се разреже хляба. Обаче моят дядо хващаше хляба с тази ръка и с ножа срещу него. Срещу него. Аз това си спомних от... Наистина за първ път го чувам. Това е ритуален жест. Ритуалният жест на как се... Някакви български филми го има това. Някаква сцена имам в главата си. Някой го има. Не винаги това е осъзнато защо се прави, но сега, понеже темата е такава и си позволих да ви го кажа, замислете си и ще видите какъв дълбок смисъл има в това. И след това какво става? След това вече хляба не се реже, а се чупи. И започваш да чупиш и да раздаваш. От кого? От най-възрастния. Защо? Защото оттам тръгва паметта и защото светлината трябва да зарази първо този, който носи най-дълбоката памет, за да я предаде след това на всички останали и всеки да си вземе от залче от този хляб, който е благословен от появилата светлина. Много това ме навява на мисълта, че нашата народност на памет, нашия фолклор е толкова богат на сакрална символика, че ако положим не чак толкова много усилия да вникнем в нея, ще разберем много неща и за себе си. Защото тази памет народна, тя е хилядолетна. И тя съхранява тази връзка, към която се стремим, която просто... За съжаление, изключително много сме забравили. За това, кои сме и защо сме, и как сме заедно, и защо сме заедно. И дори той факт, че сега сме в този състав, и това не е случайно. И то е със смисъл някакъв, който всеки ще го разбере по различен начин, ще го почувства, може би, надяваме се, по различен начин. И когато си тръгнем от тук, всеки ще отнесе нещо, като усещане от това, абе, що бяхме заедно? Що си говорихме тези неща? Що говорим за жената? Що говорим за ритуалите? Що говорим дали ще оцеляваме или няма да оцеляваме? Защото най-важното нещо, което трябва да постигнем, е да се отървем от страха. От страха, който е абсолютно нереален. Някога ни бяха казали, че най-големия грях на нас хората е страхът. И ако ние го преодолеем, защото сме божествени създания, няма от какво да се страхуваме. Тук не става въпрос за чисто страха от съхраняване на живота. Нали? Това е инстинкт по-скоро. Но страха от какво ще стане утре, какво ще стане тук, какво ще стане там, как ще стане. Махаме го това нещо и изведнъж се почувстваме свободни. Свободни като създания, които имат някаква духовна връзка с света над нас и с света около нас и с хората около нас. И пак се изкушавам да цитирам Йоановото Евангелие, тайното Евангелие на Йоан, когато той казва, това е Евангелие апокрифно, забранено и така нататък,
Това е Евангелието, което Йоан пише, когато записва диалозите, които имал с Исус Христос тет-а-тет. И тогава става дума за това какъв е смисъла на живота, на което отговорът на Исус Христос е да осъзнаеш божествения си произход. Следващото, а каква е целта на живота? Целта на живота е да се върнеш в божествено съзнание със собствени сили и средства, т.е. ти сам, не някой да го прави вместо тебе или ти за някого другого, сам да намериш верния път. И когато разбереш това, разбираш, че трябва да обичаш всички хора, защото виждаш във всеки един от тях същото божествено проявление, какъвто си самия ти. И нямаш никакво основание да бъдеш агресивен или да бъдеш, или да мразиш когото и да било. И затова Исус Христос е говорил на учениците си с масовото, което е говорил, е, че можеш да обичаш и врага си. Това да го обичаш е изключително силно нещо, трудно постижимо, не е невъзможно, но то започва с себеосъзнаването, откъдето, което е ключът към това какво да направим днеска и как да се справим с този свят около нас, който става все по-агресивен, все по-безжалостен и все по-манипулативен. За да избегнем този момент на това да се превърнем просто в едни козируващи и маршируващи в строй, в матрица някаква хора, като, които не знаят къде са, защо са, къде отиват и изобщо има ли смисъл на някъде да отиват. Може ли само да продължа с едно-две изречения за хляба? Има едно понятие, за което аз не съм говорила, но което сега от думите на Дамян изникна в мен като много важно. Понятието горчив хляб. Знаете ли кое се нарича горчив хляб? Горчив хляб е незаслужения хляб. Този, който ти не си изработил със собствения си труд, за който нямаш никакъв принос, ти го дава някой, храните с нещо. Това е горчив хляб. Разбира се, не става въпрос това да нахраним децата си. Това е хляба на семейството. А за този незаслужена придобивка, която ти имаш. И си мисля, че много от нас в днешно време са и болни, и нещастни, и скръбни от всякъде хора, защото именно ядем много от вас и от нас всички ядеме горчив хляб. Незаслужен хляб, защото не влагаме цялата си умение, цялата си страст и любов, както казва Дамян, любов в труда си, в това да добием хляба. Загубихме в това да имаме хляб на масата си, т.е. да имаме прехрана, да имаме изобилие. Загубихме елемента на любов. Ходим на работа и работим, за да ядем, за да имаме, да купим. А всъщност елемента любов го няма и затова хляба на всички ни е горчив. Просто се сетих за това понятие горчив хляб. А хляба е живот, хляба е всичко. Хляба е, означава и началото, и края. Той, знаете, че в присъствието на хляба не се е говорил с лоши думи никога. Сега купуваме хляб, нарязан на филейка от магазина в найлонче. Ми, се ти е тая, какво ще кажеш пред хляба? Той не е твоя хляб това. Това е нещо да хапнеш. Ако ти си го уместил със сърце, ако си го нарекал този хляб, ако вътре си сложил любов, че сълзи има някой път, нали? В хляба, усмивки има в хляба, този хляб съвсем по друг начин ще гледаш на него, съвсем по друг начин ще се обърнеш към този хляб. И всяка труха от него ще ти бъде важна. И къде отива и по какъв начин се употребява този хляб. Затова сега... Задължително се е пеело, когато се меси да, хляб. Да, то е цяло знание, старото знание в хляба. Да, затова сетих за горчивия хляб. Мисля си, в контекста на това, което професор каза, просто да се опитаме по-малко горчив хляб да имаме и по-дания салата хляба, като влагаме любов в това, което правим. Професоре, ние специално място сме отделили на хляба и то на ритуалния хляб в форум Български дух през вековете, който ще проведем на 7, 8 и 9. А пък Аида Марковска ще работи пък с рода и ще покаже как можем да работим с родовото дърво. Така че тези, които желаят, могат да заповядат да се преживеем в Раевци. В село Раевци. И да вървим към финал. Обаче ще ви помоля за следното. Така да си затворите очите,
и да се представите българското родово дърво. Какво имаме в корените? Какво тече по стъблата? Има ли нужда от някакво прочистване, от специални грижи, които трябва да положим? И какви плодове ще берем в тази наша епоха и кога? Това, което аз си представям, е едни много, много, много дебели корени, които съхраняват огромно познание. От това познание, нагоре по стъблото, започват да текат способности. Тези способности включват не само това какво да правим, как да работим, а способността на това да предаваш това познание на другите и да го предаваш с любов. И когато го правиш това, разцъфва една огромна красива корона с много плодове, защото ние българите сме способни във всичко. Само си представете, че колко неща сме дали на света, включително компютри, реактивните двигатели, тия часовници, какво ли не? Какво ли не? И в цялото това нещо, на върха стои една, как да го кажа, как си го представям, като някаква много красива корона, в която се съдържа един ароматен цвят, който излъчва няколко неща. Благородство, чест, достоинство, много любов, много истина и мъдростта от корените. Е, това си представям като нашето родово българско дърво. Преди време четах една книга за горите. И там човекът, който е написал, той беше горски, работи в горите много време, той казваше, че дърветата имат съобщителна система през корените. Дърветата се свързват едно с друго през корена. И цялата гора се съобщава, дава се информация какво става в един край на гората до другия през кореновата система на дърветата. И сега, когато Таня ме помоли да си представя българското родово дърво, си представих цяла гора. Дървета, които през корените си са свързани дълбоко в земята и си предават това знание, тази стойност, тази сила, която черпят от земята един на друг. Защото ако едно дърво не може само, другото ще го подпре с корените си, ще му даде силата през своите корени. Така че гората да не загине никога, да бъде здрава и силна. И там в красивата корона трябва да има и птици, защото една гора никога не живее само за себе си. Тя живее за целия свят. Трябва да има птици, които пеят и трябва да приютява животни, които са в гората и да дава много, много сила на земята, от която самата взима сила и да връща сила към земята. Има един такъв обмен на енергия в родовото дърво. Към земята, към културата, към езика и обратно. Това е един такъв специален цикъл, който никога не трябва да завършва, никога не трябва да спира. Земята е нашата сила и ние сме силата на нашата земя. Така че това си представих цяла гора. И последно, и тази гора, ако ми разрешиш да продължа този красив символ, тази гора е нашия род, народ. И се изкушавам да разкажа една история, която всеки път я разказвам, всеки път си казвам, другия път няма да я кажа. И всеки път се изкушавам да я разкажа и ще ви разкажа и на вас. И тя е следната. Кольофичето строи моста на Бяла. И пашата, който е поръчал моста, бил много възхитен от моста, ама изразил съмнение дали той е здрав и дали няма да падне. И тогава Кольофичето му казва, ефенди, докарай тук гарнизона турския и го пусни да мине целия през моста. Вика пашата гарнизона, пристига гарнизона с оръдията, каквото там носят и тръгват по моста. Кольофичето слиза в реката и застава под централната арка, там където се предполага, че е най-конфликтния място на моста. Минава цялата тая турска ескадра отгоре,
от двете страни на реката стои българския народ, който гледа. Нищо не се случва на моста. Те започват да аплодират, да викат ура. Връща се Кольофичето горе и пашата го пита. Абе, ефенди, ти защо рискуваш живота си за един мост? Знаете ли кой отговорил? Защото, казал ефенди, един ден, когато мене и тебе няма да ни има, този мост ще бъде тук. Хората ще продължават да минават по него. И като минават, няма да питат кой го е платил, а ще питат кой го е построил. И като им кажат кой го е построил, ще питат, а този човек от кой род беше? И ще му отговорят, от българския. Е, затова го направих. Надявам се, че имате много въпроси. Има два микрофона от двете страни на залата. Аз ще сляза долу за тези, които искат да зададат въпрос, тук са по-напред. Така че ще предавам и моя микрофон, за да не ги караме да стават. Има ли някой с първи въпрос, който иска да зададе? Едно детенце. Ти? Училищата ни затъпяват, а ни учат. На време си го разбрал. Училището е начинът да предадем човешкото знание на децата, но за съжаление наистина всички ние с вас знаем, че в момента това не се случва по най-добрия начин. Този мъничък, прекрасен господин знае това. Наистина, за това наше задължение с вас е освен да оправим образованието, което е една така дългосрочна задача и не знам дали скоро ще се случи, да преподаваме на децата си в къщи. Да преподаваме на тези, които са най-близо до нас. Това е нашата задача. Когато го няма училището или докато ние го върнем в един хубав вид, отново да бъде просвета за децата. Вижте каква хубава дума, просвета. До тогава ние трябва да се заемем с това, да даваме знания на децата си. Разбира се, не можем да ги учим по география, физика, химия, всичко ние не става въпрос за това. Там училището може би ще успее да предаде някакви основи на образованието, а за човещината и любовта, това е наша задача. Знаете ли по повод образованието какво ми хрумва в момента? Много са дефектите на образованието, не е момента сега да ги обсъждаме, но има едно нещо, което според мен е един много голям дефект. Престанаха в училище да карат децата да учат на изус неща. Смятат, че това е някаква назадничева ретроградна система. Да учат на изус поезия. За това става дума. И си мисля, че ако това нещо може да се върне в училище, индиректно ще започнат децата да усещат неща, които в слово, в лекции, в друго няма как да им го предадеш. И в момента, когато ви говоря тези неща, понеже говориме за рода, понеже говориме за майката, понеже говориме за жената, си спомних следното. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазви, тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни. Да те посрещне старата на прага, склонил чело на морното й рамо, да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтаряш: мамо, мамо. Заповядайте. Здравейте.
Вероятно въпросът ми ще е повече към госпожа Аида Марковска. Българското семейство преди всичко и не в последно време, но в този промеждутък на 20 век между Втората световна и 90-те години се утвърди модела на раждане на деца по две да бъдат, преди всичко. Една голяма част от българските семейства са с две деца. Бих искала да разбера каква е ролята на първородното и след това каква е ролята на второто след него. Дете в семейството. Да, благодаря ви. Всъщност най-прекрасно би било да са три деца. Поне. Защо? Едно да остане да замести майката, едно да замести бащата и едно да има за света, нали така, и за Бога. Едно повече. Ролята на трите родови линии многократно съм е разказвала, но първородният, първозаченът е най-силният. Във всяка родова система на него се дава най-много и като енергия, като знание, като сила, като мерак дори, ако искате, за рода. Затова винаги се е гледало да се съхрани първородния. Едно от най-страшните така зложелания, проклятия в рода е да няма първородство, да няма първородните, да се загубят те. Така че първият е за рода. Вторият е за света. Той е призван да даде семената на рода по-далече, да отиде от дървото по-далече това семе. Той може да отиде в друго село, в друг град, друга държава и да бъде призван да разкаже за рода на по-далечни земи, по-далечни култури. Така че първият е за семейството и рода, вторият е за света. А третия? Третият е за Бога. Трябва да има винаги и за Бога. Така че третият е духовната личност в рода, този, който е призван да издигне на духовно ниво рода. Ако обаче първият и вторият ги няма по някаква причина или не могат да свършат своите задачи, третият се взема с тяхните задачи. На първия и на втория. Сложна е тази система родовата, но е много мъдра. И ние наистина можем, родовите терапевти, само по така склонностите на човека, по неговите идеи за живота да определим в коя линия се е родил, първа, втора или трета, и да поспорим с неговата майка дали е казала за всичките си помятания и аборти. Така че познава се това. Да, разбира се. Питате дали зодията е свързана с рода. Така, в рода има така наречените, тук вече навлизаме малко повече в родовата терапия, малко по-конкретна е тематиката. Ние следваме рода и от към дати на раждане, и от към периоди, в които се случват важните събития в рода. И сме установили, че родът има две дати на скупчвания. Две специфични времена в годината, в които се случват най-важните събития във всеки род. Да, има значение в кой месец, в кое време на годината се случват най-важните събития. Не само раждане и не само смърт. Различни най-така ключови събития се случват в рода. Има цял един клон на астрологията, който се нарича семейно-родова астрология. Много интересна наука наистина и с нея също работим. Но да, има значение наистина в кой период на годината се създават повечето деца и се раждат повечето деца в рода. Така че отговорът е положителен. Ако аз искам да задам един въпрос, ако двамата родители са на две различни мнения, как това повлиява на децата и може ли да им се помогне за израстването на децата? Наистина, виждате колко важни въпроси задават децата. Доста мъдър въпрос, защото този младеж е забелязал, че много често родителите са на противоположно мнение. Това е ключов въпрос в рода. Сега, ще ви върна назад при вашата баби, защото аз съм родов терапевт. Изследвам живота на бабите и прабабите ми. И дядовците, разбира се. Ами, бащата е слънцето в рода. Слънцето в семейството. Бащата е този, който дава идеята за всичко. Т.е. той устоява идеите на рода и семейството. Затова последната дума е на бащата. Преди това, разбира се,
в семейната система майката е тази, която по женски, по специфично характерен женски начин, може да наклони идеите на слънцето в една или в друга посока. Но, когато родителите са на различно мнение, трябва да има пред детето е изключително важно да има авторитет на родителите. Изключително важно. Когато се решава съдбата на семейството или дори ежедневни неща, е хубаво двамата родители да имат съглашателство помежду си, което предварително е оговорено не пред децата. И единият е този, който съобщава това, но и двамата отстояват това, което заедно са решили. Сега наистина много са объркани нашите деца, защото единия иска едно, другия друго, на съвсем различни мнения са. Още повече, че децата дори не знаят основанията за много неща на родителите. Не само, че са на различни посоки родителите и на различно мнение, но и слагат децата помежду си като някакъв рефер да върви между единия и другия и да обяснява ситуацията, какво мисли единия на другия. Много тъжна е тази картина. Децата имат нужда от много устой, от здрав стълб в семейството и това се олицетворява от бащата. А майката е лианата около стълба, която се увива около него и може наистина да му даде различна форма и различна визия. Така че според мен, като отговор на този въпрос, родителите трябва да бъдат авторитет за детето и ако питаш мене наистина, слушай мама и татко внимателно и когато те са на различно мнение, ги помоли да намерят общата точка, да се съгласят един с друг, а ти ще послушаш тогава това, което те заедно са ти казали. Това е като приказката за главата и врата, нали? Главата трябва да стои изправена. Заповядайте. Здравейте, благодаря на лекторите за чудесните лекции. Искам само да попитам, какво става с родовата памет, ако детето в семейството е осиновено? Както каза Дамян и после се потвърди, нали, говорихме за това, че никой никога не е случайно в семейството. Осиновяването на дете в семейството е начин да се обнови, да се внесе нова енергия в това семейство, което по някаква причина е необходима на семейството. Може би сте чували, че много често след осиновяване се ражда и собствено дете. Просто има нужда от обновяване на самата енергия в семейството. Този, който е осиновен, идва със своята биологична родова памет. Той я внася в осиновителския род и по този начин я вплита там. И става нещо като донор на енергия. От своя страна, осиновителите пък му дават възможност да оцелее, да живее добре, да се образова и така нататък. Тоест, си го приемат като свое дете. И тази симбиоза е изключително важна, както за осиновителите, така и за осиновения. Всъщност, тук има още една трета страна, която е биологичният произход на човека и той винаги е в ролята на неволен донор на енергия на осиновителския род. Но така са били нещата и на времето. Осиновяването е много интересно като обредност в българското семейство. Първо са се осиновявали близки деца. Когато някое семейство е било без деца, първият кръг, около който се търси дете за осиновяване, са най-близките, братята и сестрите. Даже се раждат нарочни деца, за да бъдат дадени на бездетния. Както ви казах, семейството за българина, най-важната му функция е да създаде деца. 4 години са се давали толеранс на едно младо семейство. Ако до 4 години няма дете, се започват драматични и драстични мерки да се регулира това нещо. И разбира се, осиновяването е било една от тези възможности. Но първо се търси осиновяване в близкия кръг и едва тогава, ако няма такова, може да се осинови малко по-далечния кръг дете. Но българина винаги се стремял в рода да запази нещата, имайки предвид тази идея за донорството на енергия. Българинът има още една позиция по отношение на децата, които взима. Може да се вземе детенце като храниниче. Тоест, без да се осинови, без да влезе в родовата система, да се отхрани, да се отгледа. Заедно с собствените деца или само като храниниче. Но това дете не влиза в родовата система, то не получава имената на рода и съответно не става донор енергиен, а може да бъде само като ратайче, сугинче или просто храниниче в рода, за да се отгледа, да му се помогне на това дете да порасне и да има своя живот. Така че българинът е много прагматичен и по отношение на осиновяванията. И в тая връзка българинът казва и нещо друго важно, за коя точно е майката.
Едно е биологичната, а другата е тази, която отглежда. Тоест това може да бъде и осиновено дете или хранениче. Майката е тази, която отглежда. А биологичната има определена функция до определен момент. Това е също заложено в българската мъдрост. Така е. Когато една жена е бездетна и ще осиновят бебенце, се прави един обред, през който бебето се промушва през ризата на жената. Е символично, все едно се ражда от нея, за да се сближат тези две позиции максимално. И тази жена вече е с статута на истинска майка. Тя не е сурогатна или нещо втора категория. Тя вече става майка. Това в българската родова памет е много, много дебело подчертано. Благодаря ви. Искам да питам, понеже сега, нали, говорите за род и така нататък, и се говори за идване на шеста раса. Тя по какъв начин е свързана с рода и свързана ли е изобщо? Свързана е. Защото родовата памет не може да бъде отрязана с ножица. Тя има продължение и продължението е в този вечен цикъл на обновление и развитие по възходяща спирал. Така че това, което сме ние, трябва да продължи нататък без прекъсвания. И така наречената шеста раса всъщност е онова, което ще продължи тази родова памет на духовно ниво, но на по-виш етап. Вързано е. Нека само мъничко да допълня, така е. До сега се казва, да, че ние сме петата раса, нали, идва шестата раса и до сега всичките пет раси, предходната раса е приключвала с катаклизъм и от останките на предходната раса се ражда следващата. Сега на нас ни е даден шанс да минем в шеста раса без катаклизъм, ние да предадем цялото си знание и всичко на новите деца, на новите хора, които идват като шеста раса. От нас зависи да използваме този шанс, скъпи хора. Дано да не сме в 12 без 1 или вече в 12 часа, както се казва, защото отиваме към катаклизъм отново в своята неразумност по начина, по който живеем. Хубаво е, ако можем да използваме този уникален шанс да минем от 5 в 6 раса плавно и без катаклизъм. Извинявай. Бяхме в Сардиния, вече за трети път го споменавам. Сардиния, остров Сардиния, където е станала първата среща на две цивилизации, атлантската с нашата пета коренна. По повод катаклизма. Оказва се, че катаклизъм, но една шепа вече хора са останали с идеята да предадат познание на следващите. И това са били оцелелите атланти, които на остров Сардиния срещат не кого да е, а траките. И в началото конфликтът е бил доста така войнстващ, агресивен, но в последствие става такова едно преливане и предаване на познания, което е всъщност родовото, ако говорим вече в рамките на една цяла раса. Атлантската раса предава на нашата раса познанията за астрономия, за как да отглеждат растения свързано, т.е. как да култивират земята, как да си строят къщи и още по-важното нещо. Как да съчетават енергиите на водата, въздуха и земята и огъня, така че да може хармонично да съществуват в живота си по-нататък. Чрез създаване на светилища, където тази енергия да бъде концентрирана, пазена и предавана. И интересното и вълнуващото в този разказ е, че всъщност това нещо се случва с траките, на които ние сме потомци. И това нещо се случва на тази земя наша, където траките успяват да пренесат, да съхранят и да продължат това познание чрез орфизма, чрез ранно християнство по-нататък, чрез богомили, чрез учението на Бялото братство и учителя Бенисадуно до днешен. Непрекъсната линия. Няма друг народ в света, може да проверите, ако не ми вярвате, който да има в историята си такава непрекъсната духовна нишка. И тя се води от предишната раса.
Това е предадено, да го кажем, родово познание на расата, предадена в нашата раса. Затова ние, българите, имаме този, как да го кажа, тази вселенска мисия да разпространяваме това познание и да го връщаме обратно. Разпространяваме го и го връщаме обратно. Правиме го до ден днешен. Тоест, като стигнем до края на един цикъл, било то, малко дори погледнем от гледна точка на рода, но познанието пак си търси начин да си продължи. Старото знание трябва да продължи да се предава. И то сякаш обновява и дава следващата стъпал. Да, и това е смисъл на цялата човешка цивилизация изобщо на всички раз. Става основата, на която по-нататък да продължават другите. Сега, за какво сме конкретно тук? За случая, за който говорихме, на нашата пета коренна раса и е отнето седмото чувство. Тоест, някога атлантите са можели директно да общуват с висшите светове и не е имало нужда да ходят на училище. При нас това е стопирано, но с цел. Това е земния разум да може да придобие онова познание, което да го издигне до висшия разум. И това е всъщност, което нашата цивилизация прави. Само че правейки го, не бива да забравя, че е преди всичко духовна същност. Здравейте! Понеже споменахте за тракийските светилища, малко се отклонявам от темата, каква според вас е била основната им функция на тракийските светилища и работят ли те и до днес? Енергийно. Основната им функция е било да поддържат енергията на майката Земя, на Гея, защото Земята също е енергиен жив организъм и той да бъде равномерно разпределен по цялата Земя, за да може нашата пета коренна раса да има шанс енергийно да съществува. Това продължава до ден днешен, но опасността от катастрофата, за която спомена Аида, е в това да прекъснем тази връзка. И ако това се случи, тежко ни и горко ни. Но тези светилища продължават да изпълняват тази функция по един особен начин. Едни са тези, които са си останали и до ден днешен ги знаем като тракийски светилища, а други са тези, които са надградени. Защото една огромна част от българските църкви са построени върху основите на тракийски светилища. И това не е защото онези били езичници, дай да ги стъпчем, а защото е осъществена тази енергийна приемственост и продължение. Макар че идеологически това звучи по друг начин. Но енергийно това съществува и това действа и това продължава да действа. И още един въпрос само. Съществува ли за вас такова понятие като родова карма? И по какъв начин да кажем, ако тя е негативна, може човека да помогне на себе си и на семейството си? Разбира се, че съществува родова орис. Няма род, който да е само с позитивна такава, нито само с негативна. Родовата орис или родовата съдба са нишките, които ние всички с вас създаваме. И за да може това да бъде само в добра посока, да върви само в доброто, е необходимо няколко неща да съблюдаваме. Най-напред да сме верни на своя род и семейство. Какво означава това? Да ги помним, да ги знаем, да не ги забравяме, да ги приемаме такива, каквито са били с всичките им слабости и всичките им достоинства, защото те са били живи хора като нас. Да разберем, че в родовата ни структура, освен хората, се включват и много други сили, които подпомагат рода или съответно му създават различни пречки. Да разбираме, да търсим тези сили и да ги почитаме в тяхната същност, такива каквито са. Да почитаме земята и езика си, защото те са връзката с нас самите, между нашия род и всички. Връзката между нас вътре в рода, имам предвид езика и нашата традиция, нашите обичаи. Така че, ако държим на тези неща, ние няма да позволим на негативната, на лошата орис да наделее. А кога имаме лоша орис? Когато в нещастието си, в скръпта си, в гнева си, ние опустошаваме. Когато убиваме, разваляме
Това е лоша орис. Всъщност, ако има негативна орис в рода, тя идва вътре родово. От постъпките на предците, които са в своя гняв, болка и страдания, са разрушавали, а не са градили. Това, което можем да направим, е да разберем техните основания, да погледнем на тях като на хора, такива каквито са били, и да надградим с добро. И да им простим. Прошката, то ще я кажа. В родовата памет ние казваме, че осъзнаваме техните причини, не се обръщаме към тях с прошка, защото смятаме, че прошката ни слага по-виш на тях. Просто ги разбираме, че това се е случило и създаваме добро, с което да опростим това, което всъщност те са направили. И българският народ много, много силно си спазва тези неща. Когато, ето, например, преди скоро време, преди няколко дни, с една жена говорих, която ми каза, че нейният прадядо е дарил на селото мястото, къде да бъде построена църквата на селото. И това се разказва в нейния род. И аз се казвам, знаеш ли, щом го е направил, той има само две причини. Или е бил много богат, не е знал какво си прави парите. Не е тая причината, нали? Според нея. Или е имал голям грях. Трябва да се неутрализира този грях, да се изкупи този грях. Или той, или предците му. И наистина, разрявайки системата назад в рода, разбрахме за какво става въпрос. Наистина, имало посичане там на хора. Да, така че българинът си го знае, това е, той си го изправя. Той си знае, плаща си кръвнината, дава си данъка и гледа да си изправи кривиците. Можем да неутрализираме негативната родова орис, разбира се, но най-напред трябва да знаем какво правим. Трябва да сме наясно с родовата си история. И затова първото нещо, на което всичко казваме, моля ви се, разучете родовата си история, питайте бабите и дядовците си, разровете старите документи и оставете памет за децата си. Едно, че вие ще го разберете, хубаво, запишете го за да, или го разкажете на децата си. Благодарим ви, приятели, че бяхте с нас през тези вече близо 2 часа. Ако искате заключителни думи да кажете на темата вяра, род, семейство, и след което нашите лектори ще останат за вашите лични въпроси и в залата известно време. Ами, да ви благодарим на портал 12 като организатор на това прекрасно събитие. Благодаря за поканата на портал и на Дамян. На всички вас, че сте тук, за мен беше огромна радост, че си много голямо вълнение, което за 2 часа не ми мина, нещо много нехарактерно за мен. Но наистина усещам вашата сила, вашата енергия и съм много развълнувана от всичко това. Благодаря ви. И да благодарим и на нашите домакини. И моето вълнение е допълнително от това, че се намираме в читалище. И то е много хубаво, много добре поддържано и се надявам да има и плодотворна дейност и функция, за да съхранява оня дух, за който стана дума вече, да не го повтарям. И другото е, чувствам се по един особен начин много спокоен. Обикновено след такива срещи се чувстваме по-уморени и така нататък, а аз в случая се чувствам доста зареден. И си го отдавам на това, че успяхме в тези 2 часа да си поговорим много откровенно, много духовно и се надявам това да има някакъв по-нататък положителен отзвук. Благодаря ви, мили хора. Да се видим на Раевци. Елате в Еленския Балкан. Да се видим на Раевци в началото на юли. Айда, заповядай една овандула от... Ще се отнесеш тук от Враца. Благодарим ви.